Знаем, че много от вас издават продажби на едро или стокови разписки, които се фактурират по-отделно или на куп на по-късен етап. Нашата силна препоръка е по време на прехода към новата официална валута евро да си фактурирате всички стокови разписки още в 12 месец 2025 година, т.е. преди да пристъпите към пренастройване на системата към евро. По този начин ще си гарантирате спокойствието, че няма да влезете в специфични сценарии, които да затруднят обработката на документите ви. Въпреки това, ако се наложи все пак да фактурирате стокови разписки, издадени преди 1 януари 2026 година, а вече сте преминали през процедурите с синхронизацията за превключване на настройките към новата валута, както и сте превалутирали цените си в системата, сме се постарали да ви предложим варианти, чрез които да извършите необходимите операции. Вариант, който е приложим само и единствено при онези от вас, които не работят с Data Plus 360 N18, е да си издадете фактурите с задна дата, т.е. в декември 2025 година, разбира се, преди да сте приключили счетоводно месеца. Това може да стане по познатия ви начин, в случай, че сте си предвидили резервен брояч за подобни ситуации. Както знаете, в този случай трябва да влезете в месеца, в който искате да издадете документа за фактура. Да извикате нефактурираната стокова разписка на екран и да я трансформирате, указвайки, че в резултатния документ фактура искате да се избере брояч, предвиден за подобни ситуации. Както виждате, в този случай програмата ще генерира фактурата точно така, както би се генерирала и в периода преди пренастройване на системата. Тоест, валутата на документа е запазена лева, цените също са в лева и общата стойност на документа е запазила тази, която е била в изходящия документ стокова разписка. Това е вариант, който можете да си осигурите за фактуриране в предходния месец. В случай, че работите с продукти Data Plus 360 N18 или пък желаете фактурата, която трябва да издадете, все пак да следва текущата номерация, т.е. да бъде издадена в януари 2026 година, тогава сме направили все пак опция, чрез която при трансформацията на стокова разписка от изминал период в фактура в текущ период след прехода, програмата автоматично да прихваща новата основна валута в резултатния документ фактура, както и да преизчислява цените по редовете по официалния курс 1.95583. Нашата препоръка е това действие да извършвате с повишено внимание. А именно да проверите общата сума на документа стокова разписка, която ще трансформираме, както и да обърнете внимание на цените, които са по редовете в документа. Трансформираме я към фактура по познатия начин. При внасяне на редовете в документ фактура, програмата автоматично прихваща новата официална валута евро в документа, преизчислява единичните цени по редовете, запазвайки търговските отстъпки, ако има такива, и пресмятайки общата сума на документа вече в евро спрямо цените, пресметнати по курс 1.95583. След като сте се уверили, че всичко е наред с стойностите във фактурата, можете да я запишете по познатия си начин. Както ви казахме, при извършване на месечното приключване след 1 януари 2026 година,
Програмата превалутира стойностите на всички неплатени документи в евро. В този случай, когато трансформирате стара стокова разписка, която е била в лева, в фактура в текущия период януари 2026 година вече в евро, няма да имате проблем при разплащането на документи. Нека да покажем. Нека да отворим, например, приходен банков ордер, с който желаем да разплатим документа. Както обикновено прихващаме фактурата, която сме издали след 1 януари 2026 година, която е в евро, и само информативно показваме, че стоковата разписка, която ще прихванем в случая, също е превалутирана в евро. Така че спокойно при запис на ордера програмата ще погаси едновременно и фактурата, и стоковата разписка, въпреки че тя е била издадена в декември 2025 година. В случай, че трябва да направите обща фактура по няколко стокови разписки, разбира се, можете да го направите по познатия ви начин. Единственото, което трябва да имате предвид обаче е, че не можете да обединявате стокови разписки, издадени преди 1 януари 2026 година, както и такива издадени след тази дата, т.е. след превключването към новата основна валута. Ето защо, когато извиквате списък с стокови разписки, които искате да обедините в една обща фактура, задължително трябва да избирате период, който е до 31 декември 2025 включително. Също така имайте предвид, че в този списък се виждат стоковите разписки в оригинално издадената си валута, т.е. лева. Съответно, сумата, която се вижда отдолу като обща стойност, е именно в валутата лева. Когато избирате стоковите разписки, които да обедините в обща фактура, сумата, която виждате на избраните документи, ще бъде в лева, но трансформирайки документите в резултатен документ фактура, отново програмата ще има грижата да смени основната валута на документа и на плащането, както и да преизчисли цените и крайната сума на резултатния документ. Както казахме и в случая, когато трансформирахме една стокова в една фактура, и при обединените стокови разписки в обща фактура, разплащането ще може да се извършва по стандартния начин, но вече в новата основна валута евро. Нека видим, например, отново в приход банка, ако тръгнем да погасяваме фактурата, която направихме по няколко стокови разписки. Ще видим, че и самата фактура е с валута евро, тъй като е направена с дата след 1 януари 2026 година, а стоковите разписки по тази фактура, тъй като е минало месечното приключване след 1 януари 2026 година, програмата е превалутирала остатъците за плащане по тях в евро. По този начин, избирайки документа за плащане фактура, при запис на ордера програмата ще си погаси и стоковите разписки, по които е издадена самата фактура.